Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем един изключително труден паркур. Преди да започнем, искам да ви напомня, че на 1 юни започваме с четвърти сезон на ролплея, така че ако искате да го гледате на живо, линк към Facebook страницата ми може да откриете долу в описанието, ще се видим на 1 юни. И разбира се, ако искате още епизоди на паркури, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в OZON.BG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Така, бати само, бати! Давайте, реди, и да ви късам. Че тук трябва да бие на тази. Ангел е сигурен. О, да. Да, бей, пацу. И ще преписам от тебе целия моб. И накрая просто те взем. Айде газ. Айде газ, газ. На макс. Ау! Мали човек. Аз не знаех на къде да тръгна. Аз вече знам пак. Хафте. Опа. Ам. Саня по. А. Не го направим днес, в принцип. О, стана тука, бе. Ей! За съвсем мъничко. Има нещо гнило в тази игра. Васил. Е, той го мина, брат, аз съм стъкнал от началото, брат. Няма смисъл. Бей, откъде е лепо. Аз още не съм тръгнал дори, седете малко. Така. Ай, левка ме, брат. Къде ми се дъха? Чупа главата на ангел. Коя от две? Бро е на тези... Ей, за малко! Еп! Я откачи, бе! А! Как? Кво? Айде бе, защо? Аз го разбрах вече, момент. Но и аз го разбрах, ама не мога да го направя просто. Опа! Абе, оли го фрай! Уи! Кой е пол за малко? Аз съм са. Не! За малко! Това знаеш къде ще от я? Защо не? Стой, че нещо... Бей от така, брат! Ще ми гледаш пак гърбен, пак гърбен. Ей, изчезвай натам. Аз не мога да запазя баланса. Айде! Узбе! Сега ще падна, виеш. И сега има нещо лошо обаче. Не. Тук има този един джъмп. Сега ти кажем, ще паднеш. Почна се. Айде още един път го направих! Паднах! Айде! Още един път! Така, изи, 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 изи! Те спи от 15 минути тук, кой викаш изи? Ама аз не мога да владея мотора, човек. Фак. Той си на лаво. Аз скоча по-рано. Сега го правя. Сега го правя. А то следващия джъмп не е толкова труден, бай давай. Не го направи, нали? Тебе ми тъпи втор спадък. Нямам кам нищо да сяба. Нали знаеш, че и сам мога да го игра? Абе, спрете бе, тъмън каца на второто и да го ме бутна. Ти не знаеш къде изпърчах, брат. Ти не знаеш аз къде изпърчах, у вода, брат. Втори път качам, брат, той някой бе избутва. Гледай, брат, аз го скачам, брат, със силка вече съм го скочил и то ма праща на... под него, брат. Хайде! УЗБЕ! Само Васил ще си го мине.
Ама тъпия мотор защо се обръща, бе? Че имаш късмет ти, имаш късмет. Гледай, аз чак отвъртене... Мотора ми тръгна вече по глава да се кара. Как се кара мотор по глава? Мотора ми тръгна да се кара по глава. Ще го разбереш от GTA как? По глава. Давайте как съм обърнат, как съм на лупинга отгоре и то някакво изсилил съм се твърде много и той вече се обръщам. Мотора ми тръгна да се кара по глава. Е, аз се качих отгоре! А вижте къде се качих, бе! Rage mod activated. Ангеле, виж къде съм, бе! Стоп! Виж го къде е! Брато, мотора ми направи флип, докато се върта. Брат. Аз чекам от тук някой да ме удари, да изхвърча беше другото. Така. Ангеле, багажа ли тръгна си събираш? Чай, че за малко бег да не седем на стола, брат ми, да седем на земята. Стой малко. Ми сядай, бе. Там ти е мястото. Бебе! Айде, отваря алкохола. Е, не. Отваря биричката. И почва да запива. Така. Ама! Абе, брат, колко пъти ще... Аз ще ходя накрая си слон нещо да ям. Аз накрая... Нищо няма правя, че. Що не играем някоя по-разумна игра? Учи сега да се качи на трето. О май гад. О май гад. Чат! Чат! Не! Заби ми с чат, брат! Така. Са. Моля ти се, мотор. Бъди мил, спокоен. И нацели дупката. А така. Айде! Айде, бе! Ангел го върнах. Брат! Хай, какво е това, бе? Аз съм забележил, Василката е на стрим, не говори на нашия акцент. Да, аз така. Иначе, Бонка си пере... Ха-ха-ха! Ще изпере една в главата. Сега... Аха! Ние се връщаме в началото. Добре, пешко. О, ела тука пак при нас. Ама не, няма ти дам да мръднеш. Добре. Моля ви се да чилнем. Хей, не го оцели, бе! Айде! Шорти, аз като карам въгъла се просто умирам. Айде, узбе! Той го направи на трети, брат. Добре, мен ми остават още 10 чекпоинта. Колко? 10. Не знам дали ми се играе. Има още 3 часа да го играеш. Мотора ми включи някакъв еко режим. Идем на свято, тръгвам шампион. Айде, не си. Оп! Инфо имаш пак ти, бе, инфо. Е, са влизам в Инстаграм. Хайде!
Не. Не разбирам да играем матч. Абе не на тебе, бе. Кой говори на тебе, бе? О, не! Аз спирам, брат, хуйц. Аре, бе, аз веднъж ще кача на едно поне хубат и втори път няма да стане. Чат, идите на Инстаграм. Мой на Васил. И да. Дръж, дръж, дръж! Не по гръб! Дръж ме го, Васил, да е. Ти моето ще държиш. Ще бизи. Твоята мега кринжи. Много пара под матрак, колана ми струва заплата. Дръж, Василе, айде ми да го бе! Кое, лорайда ли? Да! А после качили сте на севашото? Стой. В смисъл, взели чекпоинта, все по лорайда. Да. А, добре. И какво правим с това? Е, тука са си брал лайката. Стреляме всичко на 3. Брат, защо? Чипон продължава. Пи-пи-пи-пи-пи-пи. Айде. Ясно, видях къде е пипечек. Айде. Отиваме за номер 9. Така, чат. Айде, ус. Айде да падне. А, това тука изи. Добре, десетия изи, десетия изи. Така. Като приключим се тръгват. Гледайте, точно не е неопределена. Аха, изи друг път. Как ще стане, бе? То няма никаква засилка. Да, да, но тук не е как да се направи. Абе, аз... Чекпоинта на баш над мене ли е? Хайде бе, хайде бе, съвсем малко ми трябва. Та чекпоинта е право на тебе. Хайде бе, защо? Пудям. Това е защото правиш много лоурайди. А, много такова. Много глайдове. Какви глайдове? Абе, я. Ох. А чак мене ме запомнят. НЕ БЕ! Добре, тъм го топ! Та трека, не, не мога да продължа. Дишам! Издишам, брат, ще стана тюлен от това нещо. Значи аз няма смисъл да правя кардио, аз тука се изпотих повече от фитнеса. Кълна се! Днеска правих крака и се изпотих по-малко. Фу се посна, бе, ват. Плаза Микс 2019. Какво да прави, бе? Направи го! Хора, защо получих 500 хиляди, като влязох от GTA? Радвай се, че си ги получил. Защото са видяли, че си слаби, сте съжалили. Старата класа, не е това, си моля. Моля? Моля. Това и пускаме се, някой движи. Така. Кажи, е. Няко ходим до София с кола ли или с въкшо ходим? Пускам пенца климатика! Хей, изтропах се! Няма да е скоро... Как да я отселя като мърдав, аз съм като старец на 90 години. Ръката ми играй ключък, бате! Чай, че си спотих, брат, стой! Ти ли, бе? Хей! Аз днеска се къпах, ще трябва да се къпа пак! Къпят се тези, които ги мързи и се чешат, нали знаеш, Васе? Ми мене ме мързи, да. Оп, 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 айде, хванах го. Какво направих тук, ясен на мът? Еее, букук. Абе... Яко, яко, движи! Те, кълъч, ти шибна и! Не, пак е накриво. Оф! Това, че не мога мотора да се изправя, е много тъпо, човек! Трябва да влезеш вътре в тях и да скачиш нагоре. Кои тях, бе? Как да вляда там? Ви нормални сте, как да вляда там, бат? Ето горе, долу така трябва да се направи. Аз тук се помочим от половин час, бате, на някакви съвсем различни неща да правим. Пристигам за фолчите, гайс. О, не. Това е много лоша идея, така. Само да не откачам. Откачай. Еми не, брат.
Оооо! Моля ти се, не! Фу направих аз, бе, брат? Това ще я да те питам. Фу направи ти, бе, брат? Хопа! Трябва да съм стъкнат тук 30 минути. Питаш ли ме? На лоу райд. Така. За малко път. До кога се го дава? Със сигурност, докато го мина това. Да, бе. Ще има. Нищо. Шом ще стримва да мине, утре ще към така. Изи. Холеле, майко! Това тук какво е? Ще го запомним тази обида, да? Хопа, за малко. Спирам, викам. Колко съм викал, викал. Вече не мога. Стоп. Изи. Айде. 13-ти чекпоинт. И сега какво? Gagware.com. Аха. Фокъсах аз, бе, бат. Ах, колко съм прост. Мале, това безих му казах. Сега... насам. О, не мале, какъв съм прост, брат. Не се чу, нали? Чу се. Дева. Аз се... Куайт! Куайт! Не! А, моля? Май го видях. Добре. Не, не, всичко е точно, не, не за това. Само ме проверя какво се случва. Големият проблем. Ще го first try, нали? Ще им прасе. Разбира се, че как! Айде! Боц. И сега? Добре, то се видял, няма го минаме шорто. Аха. Та-та-та-та-та. Добре, спряхме. Това ти казвам, влезах на Turtle Squad Discord-а. Има TeamSpeak информация. Правим ли го от първия път? Бавно, бавно. Аз не мога да бъдам. Така. Тук дали ми трябва засилка обаче накрая? Айде, мен да мине стилинг, брат. Мен да мине. Трябва ли мине или трябва, не знам. Ало, за какво ти искат лик, бе? На TeamSpeak, брат. Добре, летичко. Айде! Не бе, смотания мотор. Да, да. Ох, има още един глайд. Ти не мога да оцелиш. Айде! Ай, кълъч на дупката ли бе? Нищо, взех го. Така. Ох, на дупката кълъч. Те, това ще е гадно. Сега? Сега? Къде е чекпоинта? Аха. Как да го взема, бе? What? Ааа, това ще бъде гадно. Тази стена не става. Easy. Влез, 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 влез. Добре. Най-накрая. Влезе ли, Василя? Влязох, бе. Не! О, милото ангелче. Вече притрава. Узи! Финишай, бичес! Айде! Ами хора, до тук ще приключваме с днешният паркур. Надявам се да ви е харесал. Единствено аз успях да го мина и ми отне час и 40 минути. Така че не беше изобщо лесно.
знак на подкрепа. Не забравяйте да пръсте лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че бяхте. Бай-бай и до следващия път!